Автобус, който превозва ученици, ги остава на пътя, за да отиде и да вземе други деца. Затова сигнализираха наши зрители, чието деца учат в Лом. Случвало се, по думите им, автобусът да закъснява повече от половин час и децата да чакат на студа. Ето кадри малко. Как изглежда ситуацията? Гледайте какво става. За Аспарухо и Расо няма рейс от училище ХВП. Гледаме какво става. Малък детски митинг от ученици, които чакат автобуса. Сега това става преди да се застудило, заснежило и да не може да се стои да се чака по този начин. Учениците станали свидетели и на това как автобус пък е останал без гориво на пътя или се запалва в движение. Даже и такова твърдение имаме. Пътуване. За проблемите сега ще ни разкажат родителите. Биляна Борисова е с тях. Слушаме. Биляна. Здравейте, ние се намираме в село Аспарухово, община Медковец. От тук всяка сутрин автобус идва и взима децата и ги кара към училищата в Лом. А тук съм с родителите, които ни се обадиха за проблема. Колко често закъснява училищният автобус? Почти ежедневно. Почти ежедневно автобуса с 30-40 минути стоим ето тук на този студ и децата чакат автобус. С ръкавици, шапки, шалове, кой с каквото има, за да може да се стопля децата. И в случая вчера дойде в 8 без 20, което е 40 минути закъснение и децата съответно закъсняват и за учебните часове. Каква е причината, казват ли? Ми казват, че автобуса закъснява. А от автобуса казват ли каква е причината, като пристигне? Не казват. Понякога и от технически проблеми имат. Те се чупят, липса на гориво понякога. Не се дават обяснения на децата поради каква причина, нали, те ще закъснеят за училище. Случвало ли се и други проблеми с автобуса, липса на гориво? Идват ли след това? Връщат ли се на време учениците? Да, моите деца ми звъннаха в 8 часа, което е един час след като тръгне автобуса от тук и ми казаха, мамо, ние още сме в Расово, което е на 1 км от тук. Какво правите там, мамо? Ами, мамо, ние автобуса закъса за гориво и няма гориво и чакаме друг автобус, за да ни закара до Лом, което в 8 часа започват часовете, съответно пак все още не са в училището. Повечето от пътите автобусите, когато се чупат по други линии, да речем в Крива бара, нашия автобус отива да взима децата от Крива бара, а нашите деца си остават тук на тази спирка и чакат автобус. Ако се случи да тръгнат на време от тук, то на връщане абсолютно почти всеки път също има проблем, при което учениците тръгват от училището, взимат ги и на първата, втората спирка автобусният шофьор казва: деца, вие слизате Аспарухово и Расово тук, другите продължаваме за Крива бара. Нашите деца, които са чули, слизат, които не са чули, остават в автобуса, което съответно автобусът тръгва за Крива бара. Те се осъзнават, слизат, абсолютно сами ги остават на спирката на второ училище или на ХВП-то ли, без придружител. Аз имам 3 деца, от 6, 7 и 9 годишни. Абсолютно сами са на спирката. Идват други автобуси за други линии, да речем за Златия. Качват се децата в автобуса за Златия. И автобусният шофьор казва, аз съм за Златия и нашите деца слизат. Не знам кога ще ни повикат децата да идеме да ги вземем от друго населено място. Дори, не знам, Златия, Комощица, където са съкчили. Безопасни ли са автобусите според вас? Тези, които превозват ученици? Не, въобще не са безопасни. Защо така мислите? Така мислят. То се и чува, и вижда. Вчера учениците са ви разказали, че автобус се е запалил. Да, моите ученици и съответно и другите деца казват, мамо, автобус с ученици от нашето училище. Децата бъркат Комощица и Ковачица, не мога да кажа кой от двата, се е запалил и вътре има ученици. Да, автобус е на градски транспорт. По информация на децата и така по слухове в училище се казва, че това са били учениците, нашите ученици от Ковачица и от Комощица. Безопасно ли е да ги пускате тези автобуси? Тези деца, вашите деца с тези автобуси? Не. Те пътуват и без придружител. Самите деца казват, че вътре е прашно, мръсно, че са счупени, по някои самите седалки са неудобни.
Така, от община Лом, те имат фирма всъщност с тези автобуси, отговориха, че няма подадени сигнали за закъснение или проблеми с автобусите, превозващи ученици. Предстои проверка и ако се установят нарушения и нередности, общината ще наложи финансови санкции според договора. При следващи нарушения ще прекрати договора, защото според тях компромиси с децата са недопустими. Това е за сега от тук. Биляна, благодарим. Изпращайте сигнали, ако имате такива ситуации или подобни. Нашите репортери ще обърнат внимание на всеки конкретен случай. Сега